5 отзива. Трябва ти 5 отзива на месец, за да можеш да си класираш бизнес профил. И повечето хора ми казвате, че не мога да намерите 5 човека, които ви оставят отзив ли? В смисъл, искайте си отзивите както си искате парите. Толкова е лесно. Не мога да разбера повечето срам ли ви е или просто оправданието е, ма те хората не искат да оставят. Вземи му телефона на този кедеш, отвори бизнес профила, дай му го и кай, ето, напиши някоя добра дума за нас, ще ти сложа 10 евро от цената, ако трябва да го подкупиш нещо. С 5 отзива, повечето бизнеси имат 5 отзива в последните 6 месеца. Ти ако имаш 5 отзива този месец, 5 отзива другия месец и ти си класиран над тях. И ти си класиран в топ 3 в твоя град. Обаче не знам защо на повечето хора ви е толкова трудно да си искате отзив, да кажат хората, че са доволни от вас. Съгласни сте да ви препоръчат на някой, обаче в същото време не сте съгласни за това да си поискате отзив. То е същото. Просто ви препоръчат пред непознати за тях хора. И ако не знаете как, ако има някакъв проблем, напишете в коментарите. Поради тази причина на мен не ми остават отзив. Да видим, ако мога да помогна, да помогна. Да го направим така, че всеки да има отзиви. Да може бизнесите ви да се класират в топ 3. А не да мрънкате, че примерно нямате работа или единствените хора, които влизат са от препоръки или от сайта ви или откъдето и да било. Това са безплатни клиенти. Безплатни клиенти. Безплатни клиенти. И отнема 1 минута. 1 минута да ви оставят отзив. Така че много силно се замислете дали не искате да го направите, да си оптимизирате профилите и да имате повече клиенти.